Тактическите експерименти във футбола могат да бъдат срещнати буквално навсякъде. На всякакво равнище като качество, във всевъзможни първенства. Дали те са по-престижни или по-скромни, няма значение. Могат да бъдат подети от по-обидни или по-неопитни, от по-млади или от по-възрастни треньори. Аз съм човек, който харесва всеки такъв експеримент. Без значение откъде идва, от кой отбор, от кой шампионат, от коя държава. Затова в този епизод съм решил да ви покажа и да ви разкажа с максимални детайли за най-вълнуващата футболна иновация, която поне аз лично съм срещал през последните години. Най-просто обяснено, ще засегна всички гледни точки по темата какво се случва, когато вратаря се превърне в плеймейкър на отбора. Но не, моля ви, не се бъркайте, няма да ви говоря нито за Алисон, нито за Едерсон, нито за Дехея, нито за Нойер, нито за някой друг вратар, за когото знам, че играе отлично с крака. Става дума за нещо доста по-различно. За вратар, който при изграждане на атаките на своя отбор застава на 40 метра от своята врата, за да има участие именно в сформирането на нападението. Сигурен съм, че това видео ще допадне на всички истински футболни любители, така че останете с нас на Board Game. Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Насочваме мислите си към Германия и по-специално към втора Бундеслига, второто ниво на футбол в страната. Там откриваме отбора на Магдебург, който е новак в шампионата през настоящия сезон, печелейки промоция от трета лига през миналия сезон. Треньор на отбора е Кристиан Тиц. За някой от вас може би той е познат с факта, че точно под негово ръководство Хамбург най-сетне загуби елитния си статут в германския футбол преди няколко години и от тогава се лута във втора Бундеслига и не може да се върне. Тиц е човек, който има много иновативен подход в футбола, гледа иновативно на тактиката и търси постоянно някакво разнообразие. Той е единия наш главен герой в тази история, а другия е вратаря, който използва в Магдебург, така бе и през миналия сезон. Това е Доминик Райман. Аз съм го обозначил с по-специфичен като цвят и като големина, различна от останалите магнити на дъската. Магнит, за да може да го разпознавате много добре, когато след малко започна да го местя. Кристиан Тиц привидно разчита винаги на тактическа постройка 4-3-3. Само че в доста големи периоди от мачовете, когато Магдебург изнася топката, системата се променя коренно. Тиц иска да има някакво предимство, преимущество, дори и като разиграващи хора спрямо съперника. И това как би се получило, освен ако съперника не е с изгонен човек? Ами да, може да се получи само с участието на вратаря. Но не ви говоря за ситуация от онези типичните, които знаем, например, както играе Нойер. Колко много пъти сме е ставало дума по тази тема, когато просто защитната линия е висока и много пъти сме казвали, че когато имаме една висока защитна линия, разбира се, отбора, който я поддържа, рискува много в своята половина, защото там остава голямо пространство. И затова, например, вратар като Нойер е много полезен, защото той излиза напред, играе буквално като либеро и стопер, и когато топката бъде пратена над защитата с остро подаване, Нойер в повечето случаи е там, за да може да пресече подаването и така да предотврати чисто голово положение, ситуация един на един. Не се получава всеки път, но в повечето случаи то е успешен. Тук обаче говорим за коренно различна ситуация. Когато Магдебург започне своята атака, но трябва ясно да си дадем сметка, че това може да се случи само в мачове, в които съперника не пресира агресивно, т.е. не кара изнасящите топката да са залепени буквално на крайната линия и там да разиграват. Или пък в периоди от матч пак срещу агресивно пресира съперник, който обаче в даден момент все пак си отдъхва и се отдръпва. Така че когато отбора съперник се отдръпва и е позициониран по-скоро в централната зона и в своята половина, тогава този подход е възможен. И става дума именно за следното. Доминик Райман е човек, който разполага с страхотни умения, когато топката е в краката му. Когато Магдебург изнася, Райман неусетно при разиграва между двамата централни защитници, застава между тях. Но не, не застава тук на граница на наказателното поле, а ако съперника наистина се позиционира чак тук в централната зона, тогава Райман дори излиза на около 35-40 метра от вратата си. Централните защитници отварят много широко към крилата, което означава, че бековете имат възможност да напреднат от двете страни и да се превърнат в крила буквално. Така, в даден момент Магдебург започва да използва постройка, виждате, 3-5-3, като има трима централни халфа, които също се изнасят много напред, а на моменти Магдебург толкова рискува с тази иновация, както аз я наричам, макар че тя вече се развива в рамките на няколко години при Тиц, че дори един от централните защитници отива на крилото като бек, така един от крайните бранители се превръща в нападател. Дори на моменти понякога Райман остава със само един от централните защитници, ще се премести от тази страна да скача, за да виждате по-добре. И в такава ситуация Магдебург има двама разиграващи и съответно петима халфове и четирима нападатели. И виждате за какво насищане на съперниковата половина с футболисти става дума. Разбира се, това условие може да се изпълни най-вече, когато съперника пресира само с един нападател и, например, е в постройка
4-2-3-1. Така че не говорим просто за либеро, говорим за нещо напълно различно. Раймън участва в разиграването и след секунди, след минути ще ви обясня наистина какви са неговите отговорности и какво прави той и наистина как се превръща в разиграващ полузащитник, буквално. На мен цялата тази ситуация много ми прилича на използването на допълнителен атакуващ футболист в футзала, например. Аз съм хамбалист човек, така че в моя спорт също това се използва понякога. Вратаря се заменя с полеви играч, за да има предимство в нападение, но вратата остава празна. Много хора веднага си казват, ма то това е огромен риск, защото вратаря на 40 метра от вратата, ако топката бъде отнета, вратата е празна. Така е, но не е, и не е така от друга гледна точка. Малко по-напред във видеото ще говоря за рисковете и съответно дали си заслужава този риск да се подема. И е важно, че това Магдебург не го прави през целия матч. Да, случва се често, но не непременно при всяко едно нападение. Тоест Магдебург подбира своите моменти под ръководството на Кристиан Тиц. И от тук насетне вече имате основата, така че сега се потапиме в детайлите на това екстравагантно изпълнение от състава на Тиц. Продължаваме вече с поставени магнити и като съперници на сините. Имаме червени такива. Правя го, защото също е много важно, за да разберем цялата тема и цялата идея, да вникнем и в въпроса защо за съперниците е много трудно да се защитава в такава ситуация. И отговорът е много прост. Съперник разполага с 10-ма защитаващи се играчи. Вратаря също спада в тази категория, но той не излиза да пресира. Това остава. Това вече би бил някакъв феноменален експеримент, който обаче най-вече се случва в кварталните мачове, когато вратаря хваща някой от нападателите, за да може пък защитниците пред него, ако на някой му се играе защита, да си вършат работата по-спокойно. Но в професионалния футбол знаете, че това не може да се случи. Така че накрая се получава, че с участието на Райман в разиграването, Магдебург разполага с 11 човека, които нападат и сформират нападението, докато защитаващите се са 10. Това означава, че винаги Магдебург има един свободен човек, но въпросът е, че той трябва да бъде открит. Така съм поставил червените магнити, да кажем, в постройка 5-3-2 с петима в линия. Тоест, правя го, защото ясно, съперника Магдебург вкарва много играчи в половината на опонента си, затова да кажем, че той се нуждае от повече футболисти, които да се защитават. Но вижте простия пример. Когато топката е в Райман, как съперника пресира? Изключително трудно е да го направи успешно. Най-често това се случва на крилата, но за това ще поговоря наистина по-късно. Да кажем, че съперника решава да пресира Райман и един от централните върнители, защото ви припомням, че те са широко отворили. В същото време, да кажем, че един от външните полузащитници на съперника решава, че ще отиде при другия централен бранител, така че топката там да не може да бъде изнесена. Другите двама централни халфове си хващат двама човека и какво се оказва? Да кажем, че тук горе защитаващия се бек хваща човека срещу него, от другата страна се случва също, централните бранители се грижат за трима нападатели. Ето го един свободен. Винаги има един свободен, без значение как ще се завъртят нещата, винаги има един свободен човек, когато 11 изнасят срещу 10. От тук насетне вече проблема на Магдебург, защото има такъв, това не е схема, която работи всеки път, във всяка една ситуация. Проблема е, че числено предимство 11 на 10 не върши работа. Магдебург трябва така да прекара топката и така да разиграе, че да намери численото предимство в някоя друга зона на игрището по-напред и оттам вече да се създаде атака. Тъй като това може да бъде направено, както ви показах, ако се атакуват разиграващите, ако първата линия на пресата бъде преодоляна, тогава вече се стига до втората, там трябва отново в някоя зона да има числено предимство. Да кажем, говорим за по-малки групи, 3 на 2, 4 на 3, 5 на 4, за да може оттам топката да бъде изнесена и да стигне в нападението. Но това е най-трудно за защитаващия се отбор. Как да пресира, в кой точно момент и как така да затвори опциите, че наистина топката не може да бъде отнета и този свободен човек да не се окаже футболиста, който ще нарани защитаващия се отбор. Не забравяйте, че начинът по който може да ни подкрепите, ако това видео ви допада, както и останалите неща, които правим, е като цъкнете палец нагоре, че видеото ви харесва и още повече ще ни бъдете от полза и ще ни окажете фантастична помощ, ако станете наши абонати, защото правим последния напън към 4000 и можем да изпълним целта си само и единствено чрез вашата помощ. Супер благодарни сме на всички, които ни подкрепят в последните месеци и ще продължават да го правят. Сигурни сме, че и много нови хора тепърва се присъединяват. Надяваме, че им показваме, че има защо. А сега е редно да погледнем какви умения са нужни на вратаря, за да изпълнява такава функция. Много набързо, започваме с смелост. Не трябва да му пука много, че се намира на 40 метра от вратата си, не трябва да го мисли, трябва да бъде концентриран изцяло в това, което прави. В същото време трябва да бъде търпелив, да изчаква точния момент, в който да направи подаването, в който да даде начало на атаката. Просто трябва да усеща тези ситуации и да има вътрешното спокойствие,
в никакъв случай не може да се планира, че се намира толкова далеч от вратата и може да сгреши. Трябва да бъде предвидлив, разбира се, да усеща тези ситуации, в които не бива да рискува, трябва да остане по-назад, да се върне, ако съперника е напъднал, отнеме топката. Изобщо трябва да предвижда няколко хора напред всичко случващото се, когато е толкова далеч от рамката. Трябва да разполага с непоколебимост и с решителност да не се замисля по никакъв начин, когато прави подаванията. Реши ли, че това е момента, трябва да го прави, иначе рискува да загуби топката и тогава съперника да отбележи лесен гол. Трябва да има прекрасно разбиране на играта. Говорим цялостно на футболната игра, движението, тактическите планове и така нататък. И най-вече на тактическия замисъл на отбора. Иначе няма как Доминик Райман да бъде полезен или всеки друг вратар, ако приемем, че други хора също ще действат по същия начин в бъдеще. И накрая, също неизбежните качества, които са му нужни. Техника, спокойствие, когато държи топката в краката си, не трябва да я гледа постоянно, да гледа в тревата, да се чуди къде е топката и дали я пипа правилно. Трябва да гледа напред и в същото време да знае къде е топката и какво прави с нея. Трябва да има супер подавания и да разполага със скорост, когато е нужно много бързо да се върне към вратата си. Вероятно има още неща, които са му нужни, вие може да ни ги кажете в коментари. След като вече знаем какви са най-важните умения, които трябва да притежава вратаря, за да бъде използван в такава роля, нека да ви покажа как играе самия Райман, каква е неговата основна цел, какво изисква от него Кристиан Тиц. Когато владее топката Райман и има двама централни защитници около себе си, но наистина те отиват на крилата, сега имайте предвид, че вратаря много рядко е атакуван от пресиращите играчи. Те не тръгват към него, те очакват топката да отиде някъде другаде и тогава вече да установят своята преса и да опитат да отнемат. Така че Райман първото, което търси, е вертикален пас към някой от централните полузащитници. Те са поне петима. Ако приемем, че някой от нападателите се върне също по-назад, могат да са четирима, търсики топката в коридор. Но идеята, първата на Райман, винаги е за вертикален пас към някой от централните полузащитници. Да кажем, че ще подаде топката на този. И оттам в повече случаи централния халф има две опции. Или да се обърне с топката в централната зона, но имайте предвид, че там при всички положения такова е покритието от защитниците, че винаги е по-трудно да се намери свободното пространство и да се създаде прословутото числено предимство. Затова за мен отдавна е изчезнало клишето за играта, за граденето на играта по крилата или за това, че отборите основно нападат по крилата. Това е много логично. И вижте защо. Всеки може да го осмисли супер елементарно, поне според мен. Ако централният полузащитник отклони топката, да кажем, към бека, който е напреднал заради това позициониране в отбрана, оттам вижте колко лесно може да бъде създадено числено предимство. Ако тук централният защитник също се включи по крилото, тъй като той е на позиция, която много лесно може да го направи, имаме централен защитник, имаме бек, имаме, да кажем, отклонилия топката централен полузащитник, който влиза навътре, имаме крилото, пак минавам от тази страна, имаме крилото, който може да се изтегли, имаме и централния нападател, който също може да тръгне в тази зона. Така е, заведнъж на крилото, атакуващия отбор може да събере петима играчи, ето ви ги четирите червени магнита. Така че още от тук, вече ако разиграването се направи както трябва, ако не бъде допусната грешка, защото това е много важно уточнение, няма как просто защото имаш петима на четирима, ти е сигурен, че ще изиграеш ситуацията така, че се стигне до голово положение, трябва да разиграш топката както трябва. И ето ви го, супер елементарно как стига до численото предимство в такъв момент, докато в централната зона това би се случило много по-трудно. Поглеждам записките, защото няма как да запомня всичко при всички положения. Другия вариант, ако Райман няма възможност за такова вертикално подаване и никой от централните халфове не се открива, той, имайте предвид, че прави в повече случаи ниско рискови подавани. Той не може да си позволи и така на хаос да изстрелва топката пред себе си, защото сега все някой ще го прехвърли в даден момент, може да се случи и два пъти на матч, кой знае. Така че той не прибързва. Когато няма такъв коридор, той в повече случаи изчаква все пак някой от атакуващите играчи да тръгне към него, леко да го затвори, да се освободи пространство за друг, да кажем, и да прехвърли топката към него. Или в по-идеалната ситуация, в такъв момент свободният човек би тръгнал напред, би увлякал някой от защитниците, друг би се освободил, така би станала ротация и винаги един може да се освободи зад гърба на защитата или някъде по фланговете. Това са най-чести подавания, които Райман прави, ако няма този пас към централните полузащитници, именно към халфбековете, които те се превръщат в такива от крайни бранители, към крилата, за да потърси дълго подаване и извеждане, или пък някъде зад централните защитници, но в повече случаи отбраната играе много дълбоко прибрана. Имайте предвид, че дългите топки понякога Райман използва и с цел дори и паса да не е точен, дори централния бранител да отиграе топката. Вижте колко много играчи има Магдебург тук в тази зона. Аз отново ще ги върна в изходни позиции. Колко много играчи има Магдебург, които могат да стигнат до втората топка и изведнъж съперника да бъде натиснат в своята половина. Това е основната причина, поради която отбраната не може да бъде прекалено дълбоко прибрана. Защото в повечето такива случаи Райман ще има коридора за подаване в вътрешността към някой от опорните халфове. Защото в такива ситуации съперника оставя по един или друг начин
някакви пространства, при които топката може да бъде предвижена и след това да отида на кривата и там Магдебург да си развие атаката. От друга страна, набързо ще върна футболистите, да кажем, ето в такава позиция, отново горе-долу със същите позиции, за да ви покажа защо пък и не може съперника си позволява прекалено дълбока преса и да оставя пространство в своята половина. Просто защото Райман разполага с страхотни дълги подавания. Имайте го предвид, не може пресата да бъде такава, защото пак, ако Райман дори при такива моменти, когато отбор е дълбоко пресиран, пак често играе с топката между централните защитници. Да, не излиза тук, но да кажем, че остава около вратарското си поле или точката за изпълнение на доспа, което горе-долу създава същия казус. Пак има един от състава на Магдебург, който е свободен. И успее ли той да се измъкне? Има ли пространство в тази половина? Магдебург не един и два пъти се възползва от страхотните дълги подавания на Райман. Така че това са неговите основни отговорности. Това е основната идея в играта на Магдебург, когато Райман излиза напред, за да участва в сформирането на атаки. До този момент на епизода имате два варианта на реакция. Едната, вероятно е, леле, тези са супер вълнуващи, иновативни, сигурно с този футбол ще влязат и в първа в Бундеслига, вероятно са доста успешни. Другата реакция би следвало да бъде, тия 100% са последни, това няма как да сработи, вратарят така да си оставя вратата празна, ще получи един куп голове през сезона. Така че е редно да зададем въпроса. Заслужава ли си риска, работи ли тази система? Ако погледнем резултатите от началото на сезона във втора Бундеслига за Магдебург, 3 загуби в първите 4 кръга. По-впечатляващото е, че Магдебург дори в матча за купата на Германия от първи кръг, ако не се лъжа, срещу Айнтрахт Франкфурт, пак използва тази стратегия. Много хора си мислеха, че Тич ще се лиши от подобна идея, поне предвид колко класен е съперника срещу него, но той използва тази формация с включването на Райма в разиграването и срещу Франкфурт и отбора загуби. Така че началото на този сезон показва, че може би нещата не се получават по идеален начин. А и бъдете сигурни, че много отбори вече се напасват по тази идея. Затова не случайно съм поставил магнитите на червените магнити така, защото много отбори виждам, че започват да излизат с формации от типа буквално 3-3-4 в дадени моменти и с вратаря именно като либеро, за да не минават тези дълги топки зад гърба на отбраната си. Идеята да има колкото се може повече хора в половината на Магдебург, Райман да не може да излиза и съответно пресата да бъде много дълбока, много интензивна, много динамична. Може да го забележите, дори отворете в Soccerway или в Flashscore, където искате тактическите постройки на съперниците на Магдебург и ще се убедите, че те са малко по-различни. Някои отбори бягат от своята оригинална идея, пласирайки повече играчи в предни позиции, за да спират цялостния експериментален подход на Магдебург. Но пък през миналия сезон Магдебург беше шампион на трета лига в Германия, вкара 84 гола, ако не ме лъжи паметта, това е с 20 гола повече от втория най-резултатен отбор, допусна малко повече, ако не се лъжа 36 или 39, което не беше най-доброто постижение в защита, но завърши с 14 точки аванс пред втория Айнтрахт Брауншвайг. Така че тази система явно работи, но да видим дали вече срещу по-класни опоненти, макар че разликата между втора Бундеслига и трета лига не е особено голяма, но да видим все пак дали и в това ниво на германски футбол тази тактика ще сработи. Така че Тиц, правим обобщението, не се свени да използва същия подход и срещу големите отбори, явно ще продължи да го прави през целия сезон. За момента има постигнати резултати, но пък и ако Тиц беше най-големия гений, както се казва, на света, до сега вероятно щеше да работи и в клуб от първа Бундеслига и то там да е постигнал страхотни резултати. Така че все още може да се гледа с огромна въпросителна на тази идея. А, и щях да забравя риска, който поема Райман. Хайде, пак ще върна магнитите набързо, надявам се, че няма да отнеме много време. Риска, който поема Райман. Много хора ще си кажат, добре, той не получава ли голове в празната си врата? Ами мисля, че за момента не се е случвало. Поне аз не съм видял, но може някой да открие и да каже. Нямам нищо против. Така, когато Райман е малко по-напред, както ви показах и по-рано, когато си застане на тази позиция, ако той усети, затова ви казах, че вратарят трябва да има отлично разбиране за играта, ако той усети, че някъде по крилата след негово подаване, да кажем към някой от централните бранители, съперника така затваря, че след това измъкване от този пас няма и от отнемането на топката няма измъкване, Райман спринтира буквално като Юсейн Болт към вратата си и веднага се оттегля. Той е много, много интуитивен в такива ситуации и това е задължително, за да може да се предпази от такива голове. А и сега имайте предвид, че съперника в такива моменти, да кажем, крилото отнема топката, виждал съм такива опити за вкарване на гол в неговата врата. Когато си футболист, отнемеш топката и знаеш, че вратарят така или иначе играе на 30 метра, на теб не ти е нужно дори да поглеждаш дали той е там и веднага ще потърсиш вратата, което понякога се получава като изкушение и доста хора пропускат по този начин. Така че, мисля, очертах ви рисковете, но и ползите от цялостната идея на Магдебург. Всеки може да прецени дали в бъдеще това може да бъде успешен вариант. Нещо, което забравих да направя до тук, но не е късно, е да разместя магнитите на съперника и да кажем формацията да бъде 4-3-3. Веднага ще забележите, че остава един свободен. Ако кажем, че един от вътрешните халфове отира на фланга да покрие този човек, остава един свободен тук. А пък е някакси
не е особено смислено да има трима пресиращи и трима нападатели и те всички да тръгнат към двамата централни бранители и Райман, защото наистина Райман с дългите си пасове, без значение дали в центъра с пас по тревата от 20 метра, без значение дали ще остане някой, дори и така да обърнем нещата, може от другата страна остане свободен човек, той може много лесно да го открие. Така че 4-3-3 не изглежда като много добра формация за пресиране на опонента. Така де, всеки може би сега се пита, е добре де, след като вече видяхме, че Магдебург е имал някакви добри резултати в началото този сезон, не са чак толкова грандиозни, но как се спира тази стратегия? Всеки би си задал подобен въпрос. Сега имайте предвид, че в идеален свят, без грешки, който подлежи само на математически изчисления, когато имаш ситуация 11 на 10, тази стратегия няма спиране. Тя ще бъде неудържима и във всеки матч Магдебург ще спечели с 10 на 0 или хайде ще допусне 2-3 гола, защото защита може да има своите проблеми. Но ние живеем в свят, в който се правят много грешки. Казах ви още по-рано, за да изпълниш всичко това, ти имаш основата, но оттам насетне трябва точни подавания, точни решения, правилно движение и така нататък. И това не се получава всяка една ситуация, дори ако се получи 3 пъти на матч, пак е доста добре. Имайте предвид, че съперниците на Магдебург в повече случаи са много статични. Хайде аз отново ще подредя в 5-3-2. Съперниците са много статични. Те внимават за това кой съперник точно къде застава и няма динамика в играта. Това ви казах, Райман на моменти бави топката, мутая, я държи по 10, 15, 20 секунди, никой не го атакува. И мачовете няма динамика и темпо и това понякога в никакъв случай не се отразява добре на отбора на Магдебург и това може да се забележи в техните двубой. Сега най-добрият вариант за отнемане на топката е пресата по крилата, разбира се. Когато съперника, например, успе така да пласира своите футболисти, че да затисне всички, които могат да получат топката в този момент. Райман бъде затворен, горе бъде затворен някой. Но винаги, когато топката стигне на крилата, това всеки един отбор, който пресира го прави, точно там търси залостването, защото той разчита на тази стена, която се явява тъчлината. Много пъти сме го казвали, че това също е тъчлината е нещо, което помага при пресата. Явява се едва ли не като духчето Каспар, като още един допълнителен човек, защото текущият отбор се удря именно в нея. Така че тази преса може да бъде успешна и това вече се вижда в доста от двубоите срещу Магдебург, както и по-агресивната, която е дълбоко в игрището, защото пък тогава Магдебург трябва със своите футболисти и Райман да взима решения много по-бързо, така разбирате, че се допускат много грешки. Също така, нещо за което аз се замислих е, че цялата тази стратегия, тя изглежда страхотно, много екстравагантно, обаче тя е изключително изискваща в нападение. Тоест всеки трябва да бъде страшно концентриран. Къде застава? Райман трябва да бъде много внимателен. Какво прави? Да не сбърка паса. Всеки е отдаден на цялостната идея за изграждане на нападението. Оттам насетне със сигурност се лишава отбора от по-добра концентрация и внимание в защита. Прехода в защита, поне за мен при всички положения, е по-труден и когато си толкова фокусиран върху нападението, допуснеш и грешки, после в отбрана може да ти е много трудно да реагираш. Поне това са моите виждания. Толкова за този епизод. Нямаше как за по-малко от 20 минути да ви разкажа всичко за ползите, за минусите, за плюсовете, за недостатъците, за рисковете от екстравагантната идея на Кристиан Тиц в Магдебург. Сега е ваш ред да ни кажете в коментарите дали тя ви допада или считате, че това е пълна измишльотица. Кефите ли се на подобни експерименти или вярвате, че това са абсолютни глупости и няма как да са успешни в дългосрочен план? Пишете, ние ще четем. Не забравяйте също да харесате видеото, да го споделяте и да станете наши абонати, ако считате, че си заслужава до нови срещи на Board The Game.